И почитатели на изящното слово. Тази вечер сме се събрали, виждам, че залата е пълна, да ознаменуваме появата на новата книга, новата поетична книга на Роман Кисьов, Епитафии, която излиза в поредицата Нова българска лира на издателство Ярко. А световно може да излиза и в поредица Световна поетическа лира, защото според мен това е книга, която няма национални граници. Любопитно е, че един такъв опит в по-новата българска литература правен през 1992 година с цикъл Епитафии на Кирил Нараджански, който по-настоящем живее в Щатите. И всъщност така погледнато, това е уникална по рода си книга, както е уникален и поетическият почерк на нейния автор Роман Кисьов, който същевременно е и оформител на книгата. Няма да отнемам дълго думата, защото има богата поетично-музикална програма и за това предоставям времето и пространството на арт-група Орфика. Заповядайте. Здравейте, аз съм Пламен Иванов от арт-формация Орфика и тук с моите колеги сме поканени от нашия приятел. Не знам дали има нужда, залата е така компактна. Поканени сме от нашия приятел, поета, художника и орфика Роман Кисьов, за да представим една специално подбрана за целта група от композиции, които сме подготвили именно във връзка с представяне на новата книга Епитафии. Композициите са с автентична музика на арт-формация Орфика, като имаме и автентичните текстове, които вие ще чуете на тракийски език, на древния тракийски език, който е декодиран по метода Гайд от Стефан и Цветан Гайд. Така че ще чуете наистина нещо много автентично, нещо много орфическо. Включително и освен премиерата на новата книга на Епитафии на Роман Кисьов, ще видите и премиерата и ще присъствате на премиерата на представянето на древната, възстановена Орфеева лира, която също по артефакти и по изследвания от древни документи е възстановена, за да може да чуем и да се насладиме днес на нейния звук. Така че предстои наистина една знаменита вечер, в която да преживеем заедно това събитие. И нека началото сме ние, нали така беше?
Сега давам думата на доцент доктор Георги Цанков да представи това прекрасно издание. Добър вечер на всички приятели на християнската, на орфическата поезия, на явлението Роман Кисьов. Защото човека, който предстои да представя тази вечер, е не само поет. Той е един от блестящите български художници, човек, който усеща багрите и нюансите на светлината с всеки от миговете, творческите мигове, които са преживяваме заедно с него. Аз смятам, че неговата антологична книга «Мистичната роза» е наистина най-високия връх в националната християнска лирика. Много лесно може да се уверите в това, ако вземете антологията на християнската поезия, която на времето стария поет Иван Тренев направи. Вие ще видите, че в нея няма, въпреки красотата на доста от стиховете, няма тази дълбочина, няма тази всеобхватност, която откриваме в поезията на Роман Кисьов. Бих казал, че винаги трябва да разглеждаме неговото творчество синхронно, защото стиха и онова, което прави четката в ръката му, са абсолютно свързани. Имам щастието да имам една негова картина, в горния край на която пазят два ангела, а това, което е между тях, е като че ли същността на цялата негова поетична вселена, за която ще помислим, когато заговоря и за епитафиите. Всичките негови книги носят в заглавията си още усещането за светлина, усещането за нещо, бих казал, орфическо, вратите на рая, сянката на полета, пилигрим на светлината, градината на тайните и, разбира се, криптус. Криптус, което ни насочва, че всичко в това, което той пише, е кодирано, скрито, но и същевременно скрито до толкова, че да проникне направо в душата на онзи, който има душа, чиято душа може да открие дълбините на тази поезия. За осмисленето е необходимо много повече от критическо проникновение, а надсъзнателното свързване с Божествения логос, с вожда на силите на светлината, най-древната монада в наше време и пространство, която изразява себе си в душата на християните, като Исус Христос. Бих казал, че поезията и творчеството на Роман Кисьов в никакъв случай не е свързано с онази религия, която ще усетите в проповедите на нашите свещеници. Доста далеч от светлината на вярата. И затова аз искам да ви цитирам няколко думи за приемствеността в християнската поезия и в душата в нея, които откривам в прекрасното му есе «Тайната иерархия на думите». Той казва: поезията, истинската висша поезия е жив и тайнствен мост,
между невидимото и видимото, по който преминава духът. Тя е път към онези реалност и онзи мистичен език, които са източник на вечното и на екстаза. Ето го орфическото виждане на нещата. Една орфическа мистерия, която обаче се развива в наше време и която е дълбоко изстрадана с всички проблеми, които битието стоварва върху всички нас. Роман Кисьов казва в едно свое стихотворение: небесната поезия не е за всички. Небесната поезия е за онези, които не стъпват по земята, а имат птица в душата. Ето това е като че ли най-важното. Птицата в душата, която звучи и в музиката, стигаща до нашите сърца, която откриваме в картините на великите художници, отдали себе си на светлината и на таинствата на душата, и която откриваме и за щастие в неговата поезия, в неговите картини, в неговото усещане на живота като една форма на преминаване към все по-съвършено и по-съвършено съществуване. В неговите стихове се взира окото на всевиждащия Творец на всемира. Бих казал, че може би и под негово влияние в последните си години един също толкова прекрасен Творец, на който той дължи много, за което можем да кажем баща ми в мен, както Пенчо Славейков е казал за своя баща Петко, Здравко Кисьов, в последните си години също създаваше поезия, която беше свързана с душата, с онова, което той твърдеше, че е записано в книгата на Вселената което ние трябва да разтълкуваме. Роман успява да открие свръхсъбитията сред прозата на бита. А това е, повярвайте ми, невероятно трудно. Той дочу онзи, който му нашепва псалмите на токатата и фугата на любовта, вмъкна се в образа на вечния Орфей. И сякаш има странни неща наистина в този живот. Ние с съпругата ми тази вечер имахме билети в Народния театър за спектакъл Орфей. В последния момент видяхме, че аз мислих, че са за утре, те се оказаха за днес, но ние всъщност сме на една истинска орфическа вечер и това е Орфея, който ни доведе тук. По ангелската поща ти изпращам настоящото писмо, казва Роман Кисьов. И ако ние имаме слуха, ако имаме осезание да дочуем тази ангелска поща, тогава ще можем да достигнем и до това, което четем в новата му книга Епитафии. Да, преди него има един голям български поет, прекрасен български поет Кирил Мерджански, философ, културолог, човек, който е завършил класическа гимназия, знае перфектно латински и така нататък. И той беше първия, който създаде един голям цикъл, посветен на епитафии от края на римската епоха. Каква е разликата? Защото всъщност епитафии, макар и не точно така назовани, има в поезиите и на още блестящи български поети.
Георги Рупчев, Николай Кънчев, Биньо Иванов. Това са все поети, които изследват доколко душата изчезва след смъртта и какво се случва в това пространство, което ни разделя от вечността. Но каква е разликата между Кирил Мерджански и Роман Кисьов? Кирил продължава да пише своите епитафии. В момента той пише епитафии, посветени на животни, които живели в домовете на римляните. Това, което е характерно за неговите епитафии, е, че той не търси в тях божественото. Неговата гледна точка е доста различна. Тя е и сатирична, и бунтарска, и, ако щете, изключително разкрепостена. Има епитафии и един известен американски писател, Уилям Сароян, но това са епитафии на негови приятели, написани в проза, докато епитафиите, дълго си мислих, кое е най-характерното за тези епитафии, които е написал Роман Кисьов. Знаете, той ги пише не от вчера и не от онзи ден. Много от тях се съдържат и в неговата мистична роза, но той непрекъснато има нужда от нови епитафии. Пишейки ги, стъпва предпазливо, както казва, от страх да не настъпи някой ангел. В последната автоепитафия, така наречена, той казва: живота ми висеше не на косъм, а на стих. И в този момент, когато чета това и когато чета, че ковчега не е ковчег, а е Ноев ковчег, аз си задавам въпроса: кои са всъщност всички тези хора, на които е посветено епитафиите на Роман? Детето, удавника, летеца, мечтателя, война, авантюриста, невидимия, съзерцателя, мистика, посветения, звездоброеца, пустинника, пътника и тъй нататък. Ами всичко това са неговите превъплъщения. Бих казал, че това са миговете от живота на човека, в който той се чувства ту като съзерцател, ту като мистик, ту като пътник, ту като просек, ту като спящ, ту като събужда се, и сънят, който създава поезията тъй близка до душата, ражда тези епитафии, в които думите ме възкресиха за друг живот, казва Роман Кисьов. И наистина думите възкресяват всички нас в неговите епитафии, така че това е наистина орфическото таинство. Това е таинството на онази душа, която носи толкова много образи в себе си и всеки от тях е безименен, защото носи нещо от страданието, носи нещо от откритията, които поета, художника, човека е достигнал. Затова аз чета тази книга и като една изповед, като една молитва, като едно много дълбоко себеразкриване, и себеразкриване, в което и ние усещаме доколко сме близо до този Ноев ковчег, в който епитафията ни ще бъде не края на представата за нас, а началото на един по-висш, по-духовен живот, такъв, до който е стигнал твореца Роман Кисьов.
Затова нека му благодарим за поредната прекрасна книга и да очакваме от него нови чудесни навлизания в пътешествията на душата в различните светове и в отделението. Благодаря. Следващото произведение, което ще чуете, е Опръстена от езерово. Това е орфически текст, който е разчетен и аз ще го кажа в превод, за да видите, че има една много интересна традиция и една приемственост, която виждаме в стиховете на Роман Кисьов с древните орфически текстове. Ще чуете на тракийски как звучи, но на български звучи в превод така. Врати, погледнете ме. Да мина, направете ми път 5 пъти. Дай ми да съзра красотата ти велика. Мой Господи на слънцето, на правдата, Редион Исус. Сега академик Цветан Гайд, директор на Института за трансцендентна наука. Неговото слово, заповядайте. Така. Благодаря за поканата. За мен е чест. Благодаря на всички присъстващи, на прекрасните музиканти. За мен поезията на Роман е мета-език, метафизичен език. Такава би трябвало да е истинската поезия. Защото поезията не е стихоплетство. Поезията не е стихоплетство. Поезията дори не е красота и изящество.
Истинската поезия е пророчески език. Извира от вечността и води към вечността. Не случайно древните поети са и пророци. Всички до един. Не е имало разбиране в древността да се разграничава поезията като жанр в изкуството. Поетите говорят за божественото битие. Те го разкриват. Те слагат мост между профанния свят и свещения свят. Света на свещеното. Сега ще кажа нещо друго, свързано с самото заглавие на книгата на Роман. В някои от стиховете му проличава това, което ще кажа, но бих казал, че истинският творец, истинският поет, цялото му творчество е вид епитафия. Бих казал, на всички достойни хора живота е епитафия. Бих се обърнал към теб, присъстващия. Добре е да гледаш на своя живот като епитафия, нищо, че си още жив. Защото мъдрите от древността живеят така живота си, че всеки миг от него да бъде писано слово, което да остане отвъд тлението на тяхното тяло. Блажени са хората, които така дорят дните си, разумно, и са обърнати към оня ден на своята кончина, но го гледат този ден с котнеж. Тогава, когато ще преминат отвъд и ще продължи делото им след тях, това, което е било тяхната епитафия. В този смисъл това е пътя на истинския творец. Защото всеки ден истинският творец умира, за да се роди онова слово, което пише неговата епитафия. Бих казал, това се отнася за тебе, който си творец на собствения си живот, независимо дали твоето изкуство или изкусност е в семейството, в живота ти, в ежедневието, изкуството, как го живееш този живот. Дали го превръщаш в една вечна епитафия. И това е велико. Така че днеска и това събитие наистина е велико. Защото човек гради епитафията още при живе. Затова в езика на Роман Кисьор винаги има светлина, винаги има преображение. И ако забележите, във всичките му стихове има този контраст между преди и сега. Или някога и във вечността. Сякаш всичко, което той пише, е преход. Една преходност, която той отдава в името на нещо, което ще остане във вечността и ще пребъде отвъд. Така че има една велика трансформация, метаноя, едно преображение. До някъде ще го свържат с алхимията или алхимиците древните, но не в елементарния контекст на златоправачество, нито на New Age модерните или не чак толкова модерни учения. А по-скоро християните, така наричали са алхимиците, вярват, че истинското раждане на Словото минава през умиране и преображение в самите елементи вътре в Твореца. Точно по думите на ония псалмопевец, който казва, че Божието Слово прилича на 7 пъти пречистено сребро пръст на пещ. Така че поета и пророкът претакват, както се претаква виното, Словото, за да остане като една вечна епитафия, но и като мост за живите към света на свещеното. Сега ще направя една връзка, освен метафизична, да виждате, че метафизиката или метаезика, той винаги след това се проектира в ежедневието и в това, което сякаш е злободневно, но и там сред кълта можеш да видиш философския камък. Или това, което е панацея
на човешкото съществуване, както са го наричани, това е всъщност пак същото божествено, което е в кълта, но е скъпоценно и може всеки от нас да го намери. Пример за такава епитафия поезия, ще дам няколко примера. Без да ги сравнявам с Роман Кисьов, защото той е не само от друго поколение, но от друго качество и от друга дълбочина на мъдростта. Но когато четем епопея на забравените от Вазов, не е ли това епитафия на великите герои, за които той казва, че единствено достойна беше родината за тях и те бяха достойни за нея? Не беше ли животът на Ботев една епитафия, защото каквото писа, той има сила, защото той го доказа със собствения си живот? Не е ли истинската епитафия това, което е потвърдено освен словом, но и делом? Затова аз казвам, твърдя, познавайки го Роман, като един свещеник на думите, но и свещеник на примера, че наистина живота му е епитафия. И вярвам, че има още да живее, докато е до край изпълни и изпише, не само с стиховете си, но и с примера си, защото се надявам той да е началото на възстановяване на една цяла школа. Школата на орфическата поезия. Като казвам орфическа, на древната реч, Орфей означава храм. Това е храмовата поезия. Но не храмовата в смисъла на вънкашния материален храм от тухли, а оная поезия, чието храм е от живи камъни. От камъните на хората, чието живот е една вечна епитафия. Благодаря ти, Романе. Благодаря за тези думи и на Жоро за думите. Музика.
Епитафия на мистика. Аз цял живот се взирах в незримото, съзирах сянката на вятъра, плътта на думите, лика на Бога. И незримото се взрява в мен. Вятър е сега плътта ми, думите са моя сянка, а моето лице е отражение на Бога. Подавам щафетата на актьора Димитър Горанов, мой приятел. Епитафия на пътника. Единствената вярна спътница в дългия ми път бе моята сянка. Но когато най-накрая аз, смъртно уморен, легнах да отдъхна, сянката ми продължи напред сама. Епитафия на звездоброеца. Докато аз броях звездите на небето, времето броеше дните ми на земята. И в последния си ден видях една падаща звезда. Точно тук, където някога е паднала звездата, сега почиват клетите ми кости. А душата ми сега блести точно там, където някога блестяла е звездата. Епитафия на илюзиониста. Аз цял живот създавах един вълшебен свят, макар и илюзорен. Със своето изкуство у хората събуждах любов към чудесата и бях изкусен в номерата. Но коронният ми номер беше в последното ми представление, когато изчезнах внезапно пред очите на всички и се преселих в друг, наистина вълшебен, ала съвсем реален свят. Преселих се в света на чудесата. Ти, който четеш сега тези мои думи, знай, илюзия голяма е животът на земята. Епитафия на спящия. Целият ми живот премина в сън. Нощем аз сънувах приказни, щастливи сънища, а през деня, наяве, живеех като в кошмарен сън. И една нощ аз сънувах, че умирам в съня си, без да зная, че наистина умрях в съня си. Пътнико незнаен, от мене знай, че животът след смъртта е също сън. За едни той е приказен, щастлив, а за други е кошмарен. Епитафия на будния. Тялото ми изчезна завинаги в пределите на съня, в безпределния свят на отвъдната тишина. Но тогава моят дух се пробуди от дълъг сън и се яви в света. Сега живея своя нов живот с невидимо прозирно тяло и с дух от плът и кръв. Благодаря. Аз искам няколко думи да кажа, преди да продължим и с музиката, и с втората част на рецитала. Няколко думи да кажа за тази книга. Както вече стана дума, аз в предходни мои книги имам епитафии, които съм включил в тази книга, защото концепцията ми беше да стъпя на тях и да развия, да се получи цяла концептуална книга, или просто вече да си бъде нещо цялостно, а не като част от които си имаха своето място в други книги, но от доста време така имах тази идея, това желание и смея да кажа, че
чисто жанрово, като такава книга, наистина са рядкост в литературата. Въпреки че има, например, преди век, даже малко повече от век, голямо събитие става книгата Spoon River на американския поет Едгар Ли Мастърс. Тук и професор Александър Шуманов сигурно много добре знае за тази книга. Тя става събитие още с появяването си и дълги години след нейното появяване тя е преведена на страшно много езици в целия свят, включително на български, и то преди 1989 година. Като там има обаче точно концепцията на жития, като жития. Понеже ставаше дума изобщо и в световната поезия, нещо, което е рядко и не, че го няма, като отделни примери, но нещо, което аз го извеждам в тая книга, и това беше забелязано от различни специалисти по-рано, че моите епитафии с много малки изключения са типологизирани. Не на конкретни хора, не са жития на конкретни хора, с малки изключения. Първият диптих от Залеза на Римската империя, двете, които аз посветих на Кирил Мерджански, с който ние се познаваме много отдавна, и кой още с появяването на неговата книга, наистина това беше изключително интересно и силно важно събитие литературно. И това ме вдъхнови още тогава да погледна на този жанр. Разбира се, моя баща, поета Здравко Кисов, има също прекрасни епитафии в отделни книги през годините. Дори не публикувани, които успях да включа едва в посмъртното му антология Светлопис Жития край Дунав, където подобно на Едгар Ли Мастърс, той прави такива на различни съдби край Дунав, там където той мина целия му живот в Русе, имагинерни образи, които знам от него, че имаха своите прототипи на конкретни, наистина личности, които той ги е познавал, но с различни имена, с подменени имена, но с все пак индивидуализирани епитафи. И имат повече характера на някакво житие, някаква равносметка за това, което е било в живота им, и там различни контрасти, примерно мъжа, епитафията, пък на неговата съпруга, от нейна гледна точка и така нататък. Има различни гледни точки в епитафията. За типологизиране на епитафия бих посочил, може би една от най-известните в световната поезия. Това е баладична епитафия на обесените на Франсуа Вион, която е, между другото, изключително майсторски преведена от френски, от Васил Сотиров. Ето това е пример за типологизирана епитафия. Докато при мене, с изключение на тези първите две, където са конкретни обаче личности, исторически, на Август Галерий, управител на Източната Римска империя, и на горе-долу в един период от време, и на Зиновий Сидон, който е последовател, ученик на Христос, който е бил Христов служител, презвитер от града Сидон. Значи това са конкретни личности, който е мъченик за вярата, който е бил убит. И тези два контраста всъщност търсих в този диптих и реверанс към Кирил Мерджански. Той самия спомена, се включи от САЩ в едно интервю по повод моята книга и каза, аз се радвам, че каза, че един вид вижда в лицето на тази книга, че аз надграждам и отивам по-натам от това, което той е направил преди това. И това ме радва, защото това е една така взаимовръзка. Всички останали епитафии, без финалната, която е автоепитафия,
и която много се родее с това, което каза академик Цветан Гаев. Всъщност, доста се колебаях, защото това си иска и малко смелост да се напишеш автоепитафия. Един вид погледа на един вид, все едно вече не си тук, все едно от отвъдното. Но истина е наистина, че човек така трябва да гледа всеки миг на живота си. Че не утре, след малко може и да ни няма. И в този смисъл автоепитафията също има. Има примери за автоепитафии, които са най-рядко от епитафиите, защото малцина дръзват така да погледнат, но някои го правят, както някъде има традиция, при живе някой си прави надгробната плоча, паметника, нали, пише си само последната дата, без да знае коя остава празна, нали, но си подготвя паметника, за да си е сигурен. Моето не е паметник неръкотворен, както знаем от Пушкин, а по-скоро моят купнеж, моята надежда, а и чисто орфическото е това свързано с силата на думите, призоваването, че то в един момент наистина ще се сбъдне това, което ти изричаш, и в което вярваш, и в което купнеш. Това са конкретните епитафии на тези двама от Римската империя и последната е моята. Всички останали 40 епитафии. Това е като 40-те дена на митарството на душата. Са типологизирани, които... Защо съм търсил типологизацията? Защото в тях има архетипност, има символика, има символ. Винаги в моята поезия съм търсил от символиката. Това обобщава. Това не е просто някакво житие на някой, защото, нали, примерно, епитафия на обощаря, или както има по професии някъде, или епитафия на археолога. Има различни археолози с различни съдби, различни обощари. Не, аз хващам нещо, което е свързано с символиката на това, което е било заниманието им на земята, земното им занимание, в това, което са вложени трудовете му и в което той се превръща. Както и друга типологизация, свързана с качества на човека. Съзерцателя, нето мистика, това, което прочетох. И в това търся есенция. И най-важното, и с това ще приключа, да кажа кое е най-важното като послание за тая моя книга. От тези епитафии първо става ясно, и това не е моя измислица, това е на базата на хилядолетния опит на човечеството и на духовността и на множество свещени писания от най-дълбока древност, че първо, че има живот след смъртта, второ, че има различни измерения, след като човек напусне материалното физическо тяло. И то е пряко свързано с тук. Значи от отвъдното с отцамното са пряко свързани. Като следствие. Според това какво прави, какви са му делата, тайни или явни в живота на човека, според това, бих казал, в един много по-голям мащаб го очаква това, което е отвъд. И напоследък е много така, как да кажа, разпространено, когато някои почини казват, той отиде в по-добрия свят. Така на всеки не се иска, и особено когато са близки хора, наистина да искаме, че това е така. Но истината е, че има по-добър свят, но има и много, много по-лош свят от нашия. Едно от посланията на книгата е това. Например, гонителя, който е убивал този, който е имал власт и всичко в този свят, след това става ясно, че е в измерение, където е плач и скърцане със зъби. Защото това си е посял тук и отвъд вече е друго. Има в свещените писания много ясни притчи. Не случайно ето и
Георги Цанков, който един е от рецензентите, от двамата рецензенти, един на книгата, той споменава, че характерно е притчовия език. И то не само на епитафиите ми, защото това го има в моята поезия. Но притчата е много древен жанр и това е начин да се говори за много дълбоки духовни неща, които няма как да се изричат с същинските им собствени имена и явления. Така, например, притчата, на която Христос казва, и това може да го четем в Светите Евангелия, за Лазар и за богатия. Лазар беше наречен по име, богатия беше анонимник. Аз имам епитафия на богатия тук. Разбира се, по различен начин третирам. Давам просто някои насоки в това. И действително може да се каже, че аз може да се оглеждам в някои от различните тези типажи, аз като автор конкретно, но не във всички. И слава Богу, защото там има, примерно, епитафия на Лудия, който и отвъд му слагат усмирителната риза и така нататък. Едно от важните послания е това за избора на човека. Че отвъд е свързано. Просто това не е някаква хитринка, поетична, по-оригинални да се правим нещо от отвъдното, защото така или иначе темата за смъртта е една от вековните и важни основни теми въобще в изкуството, не само в литературата, както любовта. Затова и в Песен на песните е казано, че любовта е силна като смъртта. Даже по-силна. Така че темата за смъртта като за нещо неизвестно, като за една велика тайна, тая както с това, което занимават религиите и всички духовни учения. И не случайно наистина в древността, и както стана дума, поетите не са били просто поети, а те разгадават, те проникват зад завесата в тия тайни, които не се измислят, не са някакви измукани от пръстите неща. Те са откровени. Това е, което мога да кажа за тая книга и ще продължим още малко. Давам думата на прекрасните музиканти, моите приятели, наши приятели, с които не за първи път правиме заедно поетични, музикални, как да кажа, орфически събития. Заповядайте, приятели.
Епитафия на поета. Аз бях също като Ной. Подбирах думите грижливо и ги затварях в кораба на книгата, за да ги спася от водите на изтичащото време, от потопа на ентропията. Да спася така и себе си самия, положен в ковчега на книгата ми, която съхранява моето сърце. Заедно с думите, които ме изрекоха, които ме изведоха на небесната земя и ме възкресиха за друг живот, над мътните води на дните злобни и на суетата на жалкия живот. Затова, защото аз цял живот спасявах думите за нов живот, думите спасиха мен, думите ме продължиха. Пътниче, пред моя гроб, помни, че тук в земята са само моите кости, но мен ме няма тук, защото аз съм вече дума от криптографията на живота. Епитафия на читателя. Отидох си от този свят поради заболяване на белите ми дробове. Години наред вдишвах наслоения прах върху книгите в библиотеките. Сега аз съм прах върху книгата на живота ми. Но кой ли ще я прочете? Епитафия на археолога. Дълги години през своя земен живот аз разкопавах гробници, изравях чужди кости, макар на хора живели преди много векове. О, вие бъдещи колеги, моля ви, не смущавайте клетите ми кости. Така и никога не ще възстановите земното ми битие, нито ще узнаете кой от световете сега витае любопитния ми дух. Епитафия на война. Животът ми премина в битки за истината и за правдата. Враговете ми трепереха пред мен, но аз не знаех какво е страх. Страхувах се единствено от небесния съдия и от меча на съдбата. Така че, пътнико, помни, в деня на страшния съд безстрашен ще застане пред съдията само онзи, който на земята със страх от Бога е живял. Епитафия на невидимия. В своя живот на земята аз винаги отсъствах. Видимо отсъствах, но невидимо присъствах. Аз бях невидим за хората и за света. И никой така и не узна, че се преселих окончателно в един просторен, невидим дом, с невидими стени, с невидими прозорци и невидими врати. И аз бродя из невидимите стаи, чието брой не зная. Но дори и този дом е прекалено малък за моето отсъствие. И сега се шляя безгрижно из безгрижното небе. През мене преминават облаци, ангели и ветрове. Епитафия на спасения. Потопът на живота отнесе всичко мое, а ковчегът, в който ме погребаха, се оказа Ноев. С Богом!
на прекрасните музиканти, за тази духовна атмосфера и тази задълбочена и наистина автентична музика. Тя е много близко до нас, до душите ни, защото макар и да не разбираме този език, но това е езика на душата. И им благодаря, защото наистина много добре влиза в хармония с поезията. Понеже ние сме и съмишленици и прелива това, което ни вдъхновява с едни или други изражени средства. Благодаря на участниците днес за тези прекрасни думи. Не толкова от това, че аз съм тук похвалван за книгата, а по-скоро за тези съществени думи, които се казаха. Защото по-важно е не съм аз или който и да е автора, а това, което казва и това, което казва дали има стойност, дали има смисъл, дали ще произведе някакъв плод, някакъв резултат в човек, защото това е смисъл изобщо на творчеството. Благодаря на всички вас. Аз и друг път неведнъж съм казал, че възприемането на поезия може само от хора, които имат поезията, носят в себе си. И дори не всеки, който пише стихове, за мен е поет, както и има поети, които не пишат стихове, а пишат поезията в живота си. И те могат да възприемат поезия, която не е измислена, не е стихоплество, както стана дума. Благодаря на всички вас, че споделихте празника. Днеска е празник на книгата, световен ден на книгата и на авторското право. Благодаря ви, че споделихте всички ние да осмислиме един такъв празник. Благодаря ви. Книгата на Лазар, която е изказана на среща, ако има някое желание да се разпише. И приятна вечер.